изпит се ориентира от запад-югозапад. Преобладаващите минимални стойности ще са между 5 и 10. По високите полети и котловините между 1 и 3 градуса. Максималните стойности ще бъдат между 17 и 22. Бяхте с прогнозата за времето по Агро ТВ. От мен и от екипа приятни почивни дни. Тимък Агро България. 20 години непрекъснато разработване на нови технологии и усъвършенстване на продуктите за решаване на проблемите на полето. Перфектният специализиран тандем в трайни насаждения от Кубота. Трактори М5002 Narrow. 5 модела от 74 до 115 конски сили с възможност за добавяне на активен преден мост за по-голям комфорт на водача. 5 години гаранция. Вентилаторните пръскачки XDA с резервоари от 1000 до 4000 литра. H3O технологията осигурява поддържане на постоянна норма на изпръскване, независимо от скоростта и оборотите на трактора. Търсете от дилърите на Кубота България. Престижни специалности, високо качество на обучението и успешна реализация на пазара на труда у нас и в чужбина. Аграрният факултет на Тракийския университет предлага следните търсени от бизнеса специалности: аграрно инженерство, агрономство, етерично-маслени култури, агрономство, полевъдство, екология и опазване на околната среда, зооинженерство, рибовъдство и аквакултури. Студентите имат на разположение високо квалифицирани преподаватели, богата материално-техническа база и лаборатории, разнообразни възможности за практическо обучение. Аграрният факултет на Тракийския университет за успешен старт на вашата кариера. Здравейте! Това е седмичната агрометеорологична прогноза на Агро ТВ в периода от 16 до 22 май. През периода се прогнозират валежи с стопанско значение и подобрение на почвените влагозапаси. Това е от важно значение за зимните житни култури, които са в репродуктивен стадий на развитие с високи изисквания към влагата в почвата. При тези условия при пшеницата ще протичат фазите цъфтеж, оплождане и формиране на зърното. При царевицата и слънчогледа ще се наблюдава листообразуване. При лозата ще протича фаза отделяне на реса, критична за заразяване с мана и оидиум. Прогнозираното влажно време до началото на третото десетдневие на май ще бъде предпоставка за развитие на гъбни болести, ръжди и фузариоза по пшеницата, мани по зеленчуковите култури и лозата, стропясване по семковите овощни видове. Условията през повечето дни от периода ще бъдат неподходящи за провеждане на растително-защитни пръскания срещу болестите, вредителите и конкурентната плевелна растителност. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза на Агро ТВ. Останете с нас! Млади, навити, успешни, 2 семейства в тяхната пекарна. Гледайте, те победиха. Климатичните аномалии продължават да поставят предизвикателства пред българските земеделци.
Картината на полето е шарена. Има поражение от замразите, има поражение от сушата, има поражение от много